Така, вече разбрахте, в студиото е академик професор Атанас Куртев, който няма нужда за представяне, но най-вече за българите в чужбина, за съжаление. Аристократът на клавирните пространства. Един изключително заслужил българин, един изключителен интелект, човек с видна обществена позиция и с гражданско мнение по вътрешно-политическите и външно-политическите теми. Комплименти. Академик Куртев, познавате го обаче от телевизия Алфа, където той е редовен гост. Не от иначе казионните телевизии и лайв шоутата и всяки реалити. Чести почитания. Здравейте. Радвам се, че сте в България. Видяхме се и тази седмица на поредното мероприятие, което с много усилия организирахте за Латая Муза. Но за това след малко все още сме на темата Русия. Те първа. Ви казвам, че ще видите и много интервюта, и анкети от Москва, пристигнали буквално и обработени в последните няколко часа. Какво се случва в Русия? Остава ли Владимир Путин, т.е. това е риторичен въпрос, в Кремъл и до 2024 година? Да, добър вечер на всички наши слушатели. По всичко изглежда, че прогнозите ще се сбъднат. Един сериозен, зрял, умерен човек, който със своето поведение внася една принципност и без всякакво суетене се изявява по най-високите подиуми в цял свят, без никого да нагрубява, без никого да обвинява за излишни прегрешения. Човек, който така дипломатично и точно знае да вникне във всяка ситуация, представлява една прекрасна бариера срещу многобройните манипулации, фалшификации, които се тиражират в милиардни тиражи в днешно време от големите световни медии. Така че Путин изигра до този момент една прекрасна роля. Държавническа. Държавническа, защото една велика страна не може да бъде, така да се каже, ръководена от някоя личност с съмнителни качества и съмнителен имидж или честност. Всъщност, вие добре познавате руската политика, руската култура. Нека да кажем, че след броени дни ви отново ще сте и то на по много специална покана, на много специално място да изнесете концерти, точно в Русия. Да, аз съм поканен да изнеса концерт на историческия царски роял в подножието на в една зала към храма, построен на мястото на Ипатиевския дом, на същото място, където е избита последната царска фамилия на това е Ипатиевия дом, Романови. Романови там са избити безжалостно от тези слуги на Троцки и на Ленин, които организираха тая кървава баня. На същото място издигнат един огромен храм, който има и зала, и там ще изнеса един голям рецитал. Ще бъда член на жури международно на голям конкурс. Затова в Татарстан имам голямо пътуване. Но нека да се върнем към темата. Основната тема, която вълнува хората днес, това са изборите в Русия. Разбира се, аз не съм политолог и нямам такива претенции, но следа доста внимателно, когато имам време, какво се случва около това, нас. Това, че не сте политолог, извинете, че ви прекъсвам, всъщност е хубаво, т.е. сте независим. Няма кой да ви дърпа, да ви побутва. Достатъчно, как да кажа, осигурен човек сте и с името си, т.е. независим. И няма къде да се мера нито с Волен Сидоров, нито с Валентин Вацев, например, или с Станилов. Но добре знаете, имате вашите наблюдения са и много преки, защото вие сте прекарали огромна част от живота си от самото съществуване в Русия. Имам предвид по концерти, видяли сте преки впечатления, как живее народа там именно. Какви са настроенията? Имам много добри впечатления. Ами, най-характерното за руснаците може би е тая липса на суетене, което се среща в малките нации, които вечно са нещо напрегнати, преместят се погледа, чудат се как да улуват една ситуация. Руснаците са доста по-спокойни от нас и по-уверени. Говорят по-тихо, без такива огромни диапазони на страстност в гласовете си. И успяват да си прокарат, някакси още от малки ги възпитават децата, да могат да си проследяват мисълта без особени проблеми, така пряко да могат да изказват искрено чувствата си и мислите си. Има една култура на мислене, тя идва от великата руска култура, великата руска литература. Ние общо взето разполагаме с почти също, защото и ние сме в областта на културата велика нация, но за съжаление в днешно време българите се чувстват доста притиснати и често така се чувстват неуверени, зависими от някого. Но точно ролята на телевизия Алфа и на екипа на
партия Атака е да може да това национално самообладание да може да бъде винаги на разположение на българина, когато се появява на публично място, да е горд с това, че е българин. Колеги, нека да пуснем покритие снимки Волен, тези с които само казваме, че освен Волен Сидоров, в Москва в момента са и заместник-председателят на партия Атака Десислав Чуков, както и господин Явор Нотев, заместник-председателят на Народното събрание на 44-я парламент, избран от партия Атака, в момента официално от парламентарната група на Обединени патриоти и с тримата, между другото, знам, че много ги уважавате, имате снимки тук във вашия албум, тъй като и вашата позиция е тази, като нашата от Атака, а именно пробългарското и да не рушим неразрушимите връзки и без това. Общини корени се отрежат, нали, просто ще загинем. Няма. Това, ние сме на общ корен, православен, културен, езиков. Във всяко отношение ние сме свързани кръвно с тази страна, с нейната култура. А това, че Русия има и други достойни кандидати, нали, на които биха могли да претендират за нещо, има и голям политолог с глобални познания, като един Жириновски, но той е много избухлив човек и трудно такъв човек би бил ръководител на цяла страна. И не е доказал се в управлението на страната. Да. Вече 18 години всъщност стават от управлението на Путин и като президент, и като премиер 18 години. 18. И защо Меркел да може да получи четвърти мандат, без никой да я опреква, нали, от световните медии, а пък Путин да не може, когато се е доказал многократно, че е един издържлив, умерен човек, който издържа на тези набези върху Русия информационни и никога не предава позициите си. Само един човек с огромна воля и с твърд характер може да не бъде въвлечен в непрекъснати истории, интриги, колкото и да се опитат да го клеветяват и даже така да го заклеймяват. Това е просто, бих казал, безпочвено, понеже хората усещат качеството на личността. Да, след секунди искам да чуем и анкетата с хората на Червения площад в Москва и по темата в едно предизборно интервю, т.е. в периода на месеца преди изборите. Владимир Путин даде интервю за NBC, където каза, че не. На въпрос дали ще постъпи като китайския президент, който общо взето си осигури пожизнен мандат, той няма никакво намерение да променя конституцията, за да се случи това. Но не значи, че и след този мандат, който вече аз смятам и по последните прогнози и резултати от Русия, че можем да броим за сигурен, това не значи, че ще остави страната в лоши ръце. Правил го и преди. Нека сега да чуем анкетата с московчани и след това продължаваме коментара тук и с академик Куртев. Утре са изборите за президент на Руската федерация. Как смятате какъв трябва да бъде президентът на вашата страна? Мисля, че трябва да бъде мъдър. Очаквате ли голяма избирателна активност? Да, мисля, че да. По какво се отличават тези избори от предходните? В Русия и в контекста на международната обстановка? Абсолютно по нищо не се отличават. В Крим също ще се проведат избори. В света някои хора смятат, че това е територия, окупирана от Русия. Други смятат Крим за исторически неделима част от Русия. Какво ще кажете за това? Който смята, че е окупиран, нека да отиде там и сам да види. Благодаря ви много. Само накратко, утре са изборите за президент на Руската федерация. Какъв трябва да бъде вашият президент? Какъв трябва да бъде? Справедлив, да обича народа си, както и президентът на всяка страна. Утре са изборите за президент на Руската федерация. Как мислите? Какъв трябва да бъде президентът на вашата страна? Първо, той трябва да бъде силен, за да може, така да се каже, да въведе ред, да удари, образно казано, с юмрук по масата и така да изпълнява безпрекословно, за да няма при него, както при Тръмп, него го тролят и не му позволяват да се разбере с Ким Чен Ун. Да бъде като Путин, като гледат да виждат в него силата. Ние се нуждаем от силен, смел президент, който не би се страхувал да си каже думата и на когото да му се чува думата. Добре казано, вие очаквате ли голяма избирателна активност? Да, макар че Навални да казваше, че изборите трябва да се бойкотират, но аз мисля, че хората ще отидат да гласуват.
А по какво се отличават тези избори от предходните? В Русия и с оглед на международната обстановка, отличават ли се по нещо? Аз предишните не си ги спомням, честно казано. Вие сте млад? Да, мне всего 20 лет. Да, съм само на 20 години, но на международната арена, както знаете, че с Англия имаме нестабилна обстановка. Сега се нуждаем от силен и смел президент, който ще въведе ред. Това зависи от много фактори, както от вътрешната политика, така и от външната. Утре са изборите за президент на Руската федерация. Какъв трябва да бъде президентът на вашата страна? Президентът трябва да бъде грамотен, интелигентен, спокоен. И който да мисли за народа, а не за себе си. Спасибо. Благодаря. Вие очаквате ли висока избирателна активност? Да. Да, много хора ще отидат да гласуват, но за кого ще гласуват, това не се знае. Непонятно. По какво се отличават според вас тези избори от предишните? В Русия и от гледна точка на международната обстановка, по какво се отличават те? Всички нещо са се опълчали срещу нас и сега ще се заяждат, а по принцип не се отличават. Много шумотевици има покрай изборите. Сега малко не както преди. По-агресивно е, по-емоционално е провеждането на изборите, но в системата на изборите няма промени. Защото преди избираха хора за определени трудови успехи, а сега избират, както се знае, този, който има повече пари. Той командва. В Крим също се провеждат избори. Някои смятат, че Крим е окупирана територия, други смятат, че Крим е неделима част от Русия. Какво мислите относно това? Моето мнение, когато бяхме единна страна, тогава беше ясно, че Крим е наш. Днешната дата, дали случайно или не, е избрана точно тя. Точно на 18 март, преди 4 години, Русия анексира, т.е. връща си в рамките на пределите на страната, в която е била винаги Крим. И това до някаква степен така определи за хубаво или за лошо световната така конспирация, спекулации ги знаем, днешния изборен ден и изобщо предишния мандат на Путин. Анексирането на Крим. Ето, самите хора подхванаха темата. Да. Това е завръщане на Крим към Руската империя, където традиционно от векове се намира тази територия. Тя е била обект на много войни с Турция. Там великите сили в лицето на Англия, Франция, Италия също са помагали, работили са срещу руската армия в подкрепа на турската армия и така нататък. Но това е една много сложна тема, която не може така с лека ръка да бъде подхвърлена и решена. Така или иначе, едно несправедливо действие на Никита Хрущов, необмислено и неконституционно, когато той реши да предаде на своите съплеменици, понеже той е от украински происход, да им прехвърли, така да скажем, по втория начин Крим, доведе до страхотна криза. И, там имаше голяма опасност Крим да се превърне в военна база на НАТО. Там вече бяха направени замервания, бяха подготвени документация, доколкото ми е известно от руски източници, това да стане една американска военна база. Част от обръча, която е толкова близо до Русия, че те щяха да са луди руснаците, ако се бяха съгласили на това. Но след като основното е винаги народа, волеизявлението на гражданите на Крим, ако те бяха пожелали да бъдат към Украина, в този референдум, легитимен, който знаем как се проведе и имаше наблюдатели. Екипна телевизия беше там. Да. Над 90% участниците в гласуването. Точно така. Ако искаха към Украина, към Украина. Тяхна воля. Така пожелаха по този начин. Защо да не ги уважавам избора? Ето емблематично и днес, 18 март, 4 години, а по-късно се провеждат изборите в Русия. Бързам да минем и да ви покажем най-актуалното, естествено, видеото от днес и продължаваме с академик Куртев, с който има и позиция по темата. Българския патриарх Кирил и най-вече българския президент Румен Радев, по което и Волен Сидоров заяви категоричната си позиция. И сега сухата статистика. Днес са разкрити общо 97 000 секции, като 400 от тях са в чужбина, 4 от тях, да знаете, са и в България. Това са в градовете София, а
Пловдив, Русе и Варна. Избирателите са над 109 милиона души, като една от избирателите, един от избирателите и е съпругата на Атанас Куртев, госпожа Нели Куртева. Сега нека да видим и ексклузивните кадри от преди минути в избирателните секции в Москва и интервюта с гласуващите. Виждам, че отивате да гласувате. Ще кажете ли две думи? Ще кажа. Първо кажете какво ви е настроението. Чудесно настроение. Да гласувам за Путин. Това е... Не, ние не се интересуваме за кого ще гласувате. Ние искаме да знаем какво чувствате. Ами как? Избираме си власт, с която трябва да живеем. С какво се занимавате? Аз вече съм пенсионерка, бях главен икономист. А как мислите, днес пенсионери повече ли ще дойдат или пък млади хора? Мисля, че пенсионери. Защо? Защото ние сме живели повече и знаем какво искаме, какви пенсии трябва да имаме. А младеща, те още не могат да осмислят всичко. Доволна ли сте към днешна дата? Да, доволна съм. Пенсията ми стига. Днес се провеждат президентски избори в Русия. Кажете какъв трябва да бъде президентът според вас? Самоуверен, честен, порядъчен. Да се грижи за народа си, аз така мисля. А очаквате ли днес да дойдат много хора на изборите? Да, мисля, че ще са повече от 90%. Хората идват. Кажете за българските зрители, всичко спокойно ли е в изборния ден, в Русия и в Москва в частност? Да, всичко е наред. В Русия всичко е спокойно. Атмосферата е много тържествена. Това са избори, все пак си избираме президент. Така че всичко е наред. Спокойно. Благодаря ви. Няма за какво. И в кръга на шегата, понеже и предаването на живо в Русия, наистина в момента и в Москва от всичко, което виждаме, а и от разказа от първо лице, единствено число от мястото на събитието на господин Волен Сидоров, то е по-спокойно от София. Разбрахме, че и магазините за алкохол са отворени, изобщо няма някакви рестрикции в така омаскаряваната и сочена като една тоталитарна, видите ли, държава Русия. Та в момента в днешния ден на Левски ЦСКА тук в София е по-опасно да излезе сега. Какво искате да допълните, академик Куртев, и продължаваме с три кратки интервюта с други, освен българските, нашите наблюдатели там на изборите. Да, мога просто да кажа моето мнение, че съперниците в кандидатската кампания са несъпоставими с един толкова зрял човек, какъвто е настоящия президент. Даваха им не повече от 8% дори предварителните резултати, да, на всеки един. И сред тях има някои качествени хора, но далеч не могат да бъдат лицето на една горда нация, която е обкръжена от всякъде и в момента от всякъде се опитват да вкарат във война. Има хора, които са с достатъчно силни нерви, които успяват да задържат положението и да дават достоен отговор на клеветите си. Нека сега да чуем какво казват. Да, то всички всъщност са на запад от Русия. Сега интервюто с Дамян Йович, народен представител от сръбския парламент. Господин Йович, може ли да се представите и за пръв път ли сте наблюдател на избори в Русия? Казвам се Даме Йович, работя в правителството на Сърбия. Не съм за пръв път в Русия, но за пръв път съм наблюдател. Какво мислите за изборите в Русия, както и за кандидатите за президент? До сега, от това, което виждаме, всичко върви добре. Смятам, че всички процедури са спазени, доколкото виждаме. За самите кандидати предпочитам да не коментирам, защото хората на Русия трябва да имат думата. Какви са отношенията на Русия с Сърбия? Имаме много близки отношения, както в политически, така и икономически смисъл. Имаме близки исторически и духовни връзки. Работим усилено, за да затвърдим тези връзки. А какво мислите за наложените санкции на Европейския съюз срещу Русия? Мога само да повторя официалната позиция на страната ни. Ние няма да подкрепим никакви санкции към Русия, защото имаме приятелски отношения и не вярваме, че санкциите ще решат каквото и да е. Ние бяхме с наложени санкции за дълго време.
Само обикновените хора страдат от тях. Решението не е в санкциите. Да, едно от нещата, всъщност, които определи и сегашния мандат на Путин, освен приемането на Крим, връщането на своя територия, което го издигна във висините в очите и на своите господаватели, всъщност беше спиралата от санкции, която се завъртя от Запада в посока Русия. След малко и един народен представител от парламента на Белгия, откъдето идват санкции, т.е. Европа. Как ще коментирате тях и как се справи Путин в тази обстановка на санкции, която обаче за никой не изненада, въпреки че медиите си мълчат, че всъщност най-много ожилва и най-много касае хората, обикновените граждани на Русия, за което така не обичат да го изтъкват или изобщо да се фокусират върху това. Включително и гражданите на европейските страни, които също страдат от прекъсването на някои работещи, добре изградени икономически и културни връзки. Санкциите са, разбира се, нещо неприятно и нещо общо дето некоректно в отношенията между държавите. Винаги едни преговори биха свършили по-добра работа, но някои сега възгордяли се млади нации, които далеч нямат тази богата история като нашите славянски страни, се опитват да диктуват целия свят, всичко да бъде по техни критерии, по техни модели, те да решават, нали, кое е правилно и кое е неправилно, а другите да трябва да се съобразяват с тези критерии. И когато налагат санкции, мисля, че те работят в едни твърде краткосрочен план, да могат нещо да уязват, да откъснат, да ухапят, да намалят възможността на своя геополитически конкурент нормално да израства, да укрепва. Ако могат да го отслабят от тук там, да го ожилят. Ето, тези неща са в основата, но какво става на практика, когато някои продукти, да кажем, или машини, или технически части със сложна структура не се внасят от други страни, има ембарго върху тях, руските заводи почват да ги произвеждат. Също стана и с земеделието. Огромен скок на земеделието, вместо да се внасят отвън, нали, тези полски ябълки или жито от Аржентина или от други страни, Русия произвежда в момента повече жито, отколкото в цялата си история досега. Разбира се, неприятно е. Неприятно е да с хора, с които си работил от десетилетия, да трябва да прекъсваш връзки, но нужно е търпение и Русия е готова да се нагърби и да преодолее тези моменти, докато внуши на своите западни колеги, които винаги с уважение нарича колеги, а не съперници и не врагове, че трябва да седнат на масата на преговорите и редица световни въпроси да се обсъдят, да се анализират и да се изчистят. Чисто икономически това е в голям ущърб на България, защото в едни други времена износът на България към Русия преди Съветския съюз беше огромна част всъщност от износа на България. Да, ние обедняхме значително, може би с това е една от причината на обедяването на България. Фобия, и така нататък, за българофилия говорим в момента, ако може. Да. Ако ние имахме тези проекти, тази търговия, която беше преди, много наши заводи нямаше да бъдат затворени. Нямаше да бездействат и новите проекти сега с атомната централа и с газовия поток. Всичко това, ако беше вкарано в действие, България ще бъде много по-силна и ще да се съобразява с тази съседните страни. Да, голям проблем беше и с АЕЦ Белене, че пустите му пари, ще ли да дойдат от Русията, то какво ли не беше във времето. Да. Сега, дай Боже, този проект да се осъществи, за което отдавна е призовавал и Сидоров, и Атака. Сега нека да чуем и относно санкциите, какво ще каже депутатът от белгийския парламент Филип де Винтер. Нека го чуем. Господин Де Винтер, за пръв път ли сте наблюдател на изборите в Русия? Не, имах възможност да наблюдавам и тези за парламент през 2016. Какво мислите за изборите в Русия и коя страна представлявате? Представлявам и белгийският, и европейският парламент. И съм много заинтересован от изборите, заради съмненията за манипулация. Но аз не им вярвам. Просто Путин е много харесван. Затова и ще получи 60 или 70% от вота, не заради манипулацията. Също така е много важно за нас да разбием фалшивите новини.
Какви са отношенията на Русия с Европейския съюз и как да се подобрят? Не са добри. И това е заради санкциите на Съюза. Аз започнах петиция в белгийският парламент и представих резолюция срещу санкциите. Вярвам, че санкциите са нелегитимни, против конституцията на самия Европейски съюз и са срещу икономиката на Европа. Ние губим много пари от тях. Какво мислите за скандалът в Англия? Доста странно, как точно преди изборите изкача такъв скандал. Дали е само пропаганда, не знам, но не е просто съвпадение. Може да е опит за удар по имиджа на Русия и президента й, защото западните медии знаят, че Путин е много популярен и ще вземе голяма подкрепа. Така че те искат да контрират подкрепата с този скандал. Чак се чуди дали в Европейския парламент предполагат за това интервю на белгийския народен представител, който определено изрази личното си мнение и не позиция на Европарламента. Точно провокация. Вие нарекахте случая и с Скрипал, за който след малко ще говорим тук и с Илян Тодоров. Захарова, пък не Захариева, нашия външен министър, а Захарова, говорителят на Руското външно министерство, заяви, че случай с Скрипал се опитва да отвлече вниманието от действията си в Сирия и Ирак. За това и по-късно, но тайминга именно на целият театър с химическото оръжие в Лондон. Как ще го коментирате? Трябва някой да не е на себе си, за да поръчва Кремъл убийство, нали, отравяне в сериозна страна с голямо разузнаване като Англия, няколко дни преди президентските си избори. Това е чиста проба провокация. И то толкова плитко скроена, че скоро ще се разбере, че всичко това е замислено от недостатъчно умни хора и се го е проведено с единствена цел да бъде уязвена Русия, да гръмнат първите в вестниците огромните заглавия, както ги видяхме по цялата световна преса, че Путин едва ли не е поръчал това убийство. Путин не е толкова лекомислен и толкова нали, човек, който се води от емоции. После този същия Скрипал е лежал в руски затвор. Той е бил разменен като пленник с една видна руска разузнавачка Анна Чапман, така, която е била в Америка. Така ще са имали възможност още в Русия, докато той е лежал, да му направят нещо, ако толкова не са могли да го изтърпят. Защото точно няколко дни преди това ще посягат на живота му. Един човек, който вече всичко си е казал, бил е добре приет в Англия, бил е разпитван милион пъти. Това е, по-скоро тук трябва да поставим въпроса обратно. Защо посягат на живота на един руснак и на неговата дъщеря, която е руска гражданка, за да правят театър? Това е сериозно. За доказателствата и за всичко след мъничко, след малко ще влезе в студиото Илян Тодоров. Продължаваме темата и с двамата. Също и за посещението на руския патриарх Кирил и реакциите от българска страна. Докато очакваме Илян Тодоров, сега нека да видим и интервюто с Олга Иванова, депутат от естонския парламент. Естония какво има да каже по темата изборите в Москва? За първи път ли сте наблюдател на избори в Русия? Да, това е първият ми опит като наблюдател на президентските избори. Какво мислите за ситуацията в Русия? Как ще преминат изборите тук? Съдейки по настроенията на хората, с които успях да разговарям през тези дни, а това са обикновени хора, не са чиновници, не са политици, по-скоро хората са разделени на два фланга. Едните са тези, които съзнателно отиват да гласуват, те разбират, че това е техен граждански дълг. А има и хора, които са склонни да не отидат на избори и това се отнася повече за младежта, за съжаление. Как складывается на данный момент? Какво мислите за отношенията между Европейския съюз и Русия? Естествено, днес, когато започна поредното ескалиране на напрежението в международните, двустранните отношения между Европейския съюз и Русия, това несъмнено се отразява на двустранните отношения между Естония и Русия. Днес може да се каже, че ние го четем в медиите, започна до голяма степен студена война. Но днес ми беше приятно да се запозная с заявленията на НАТО, в които се казва, че въпреки, че има подозрения и така нататък, все пак НАТО не биха искали да започне нов етап от студената война с Русия. И в тях се казва, че днес никой в света няма да спечели от изолирането на Русия.
Русия във външната политика.